Здравейте на всички, аз съм Клопи. Днеска ще имаме едно свободно място и смятам да си спечелим някакъв чест. Ще игра с първия дек, защото той ми е направил най-много победи. Така малко бавничко зарежа. О, добре, той е 6 лева, мисля ще го убиеме. Нека пуснем това, това. И накрая това. Да, естествено Wizard ще пусне. Аз ви показах как работят дековете вече. Тъй че така. Няма проблеми. Трябва само да отсиря. Така. И ми свали малко, ама какво се прави? Сега ще трябва да изчакам малко. Така. Така. Тук са едни мои приятели. Да, се чуете кой говори. Така да, чакай. О-о! Добре, принца му е на първи левел, вау, това е много... Доста OP. Е, така се каже. Вижте скелетчето, скелетчето. Добре, това ще си го пусна сега. Играя Shadow Fight. Ебия го бия. Добре, вземи тауъра. Ай, ще трябва да го взема. Добре, да трябва да му сваля поне малко. Да, баси точно това. Тук ще го пусна. После път тук. Добре, локирата е лесна вече. Знаем как да я спрем. Ще го бия с това, нема с това друго. По-бързо бе! По-бързо бе! По-бързо бе! По-бързо бе! Трябва да си надеят! Не! Оф, добре, тук паднахме. И най-вероятно ще им върне на 6-та арена. Майче. Не знам. Не. Оф, нека пак да си пробваме. Сега пък 7 левел. Пускаме си гоблинката нарочно там, за да дразни. Защото гоблинката дразни. Това ми е любимото комбо между другото. Освен ако няма лизър, да. Качка. Ще ни смъкне малко, ама нищо няма да направи. Най-много да спечели колата. Коя бе? Коя? Сметни, свалих си аз хак! Ама дали ще ти стане? Стане ми, ето Боби! Да бе, моля да ми я пратиш после. Не, сега ще ми удари. Изтегли се. Е, може да ми ти е с хак. Това да е всичкото в които се става. Това наистина е се става. Не бе! Пу да ти се не види. Абе, миньор! Сега ще му се ядосам малко. Аз ще е веднага. Тя се сега ще ти отрежа главата като навка ни палици. Стига, спрете.
Тук нещо не мога да ми направиш нещо. Маркуч. Не, Скак ли? не знам. Къде е било с скак? Но намали малко. Но ако ти беше с скак, ще да имаш без скайп. Еми, той трябва да си го Нали купи в това. началото и с хака си без пари? Да. Ама я виж, така мога да имаш без скайп бички да изглед. Ама нали? Ма трябва да си го купиш това. За кой? За 20 пари. Да. И толкова. Аз имам 210. Айде бе, брат, спри! Аз имам 210. Ракеба, майката ракеба, тъпа ракеба. Баси майката, бате, защо съм толкова слаб, докато си имам клипове? Фак. Ставай се. Уйдър, не? Боби, ти имаш. Боби, Лизард. Ари пати, Той там никой не стоящи. Ти, добре ли си, бе? Давай, трябва да му свалим. Добре, свалихме, добре. Така. Ако трябваше го задържа само. Искам да спечела някакъв чест. Просто. Давай се скарай! Какво? Спала е с лютеница. Ето това е... Добре, ще го биеме то, имам чувството. Добре, това е лошо. Мяу. Ката. Не бе, трябва искам да го бия, бе, брат! Аре, стига, бе! Това не е честно! Фак! Не са ме били. Равенство! Да го еба. Така сега, ако не го биеш, ще си свърва телефона. И мислиш, че лъжа ли? Да, лъжа е. Да, бе, да. Къде ще го хвърли? Така. Пусна си стрелите на пас до пенас. Това знаеш какъв е тъпен, сега ще го убия другата кула. Добре, очевидно и той има като моя дек. Само дето той има... О, няма да батерия. Бате пукни само да 90. Добре, ай Слизър те тъп. Пукни ми се победих първо. Аз бих се. Аз съм много бързо пред колена му. Много съм слаб. Наистина. Бате, загина ли пак? Не бе, не. Ако загубиш, какво казваш, че ще направиш? Ще си изфърва телефоня. Аре, стига бе, брат! Ще плача наистина. Може плачеш? И не съм Shadow. Чай, ще го пусна. Не ми е сход. Това ме нервира страшно много. Стига де. Спри бе. О, бе, кога стана?
Така. Спри, бе! Бата, стига, пак ми запиши, бе, интернет и да мога го бия! Така строши. Спри, бе, брат. Няма го. Добре, бихме го. Фак! Замрази ме! То ме замрази. Добре, наша. Биеме го! Yes, победихме го. А после ако загубиш, какво прави? Пускам си гоблин хът тук и не ме интересува. Гоблин. Не мога да ми направи нищо. Така, хора. Да видим какъв чест ще ни се падне сега. Да гледам. Magical, Super Magical. Silver. Направо супер.